Ей, тези люлчици са ни любимото място на този плаж, който също ни е най-любимия от целият остров Панган. Ей, сега ще ви покажа плаж. Сега ще ви покажа целия плаж. Не целия. Ей, тук малката част, където сме си ние. Цък. Ей, тук сме ние. Обаче искам да покажа ей тук това нещо, къде живеят местните. Къде живеят местните. На какво райско място живеят и в какви условия. Защото така им харесва. Просто така им харесва да живеят в такива условия и на този плаж. Цък. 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 Ей така.